Не и този път обаче. Ей, сега ще го... Тия ме... Какви са тия? Ребека! Тя все още е в къщата. Така, да. Вярно, че веднъж, сега като идем към Ребека, ще я видим. Виждаме как един е гони точно от местото, на което тя седи по принцип в Сейврума. Аз тогава дори нямах патрули, не можех изобщо да я спася. Така, заради той се върнах в първи клас, трябваше още половин час да играе без вие да видите, разбира се. Използваме ключа първо в тази стая. Взимаме тези патрони за магнум. И ето ги тези дискове, с които накрая на играта ще спасим Джил. Трябва да съберем 3 от тях. Мод диск. Така сега, ако успея да стигна до сейф рума, ще бъде много добре. Нека да видя само къде беше тук. Два са, между другото. Така, 5, 5 достатъчно ми изглежда. Два си са злобни. Не, два си са... И са много злобни, между другото. Ето за това ви казвам, много трябва да се внимава сега вече. Тук като играме с Джил пише, че Бари ни е оставил някакви глупости, в смисъл оставил ни е патрони, амуниции. Тук предполагам, че пише или от Джил, или от Ребека, не съм сигурен, по-скоро ми прилича на Джил това. Така. Сега ще се пробвам да убия змията. Само с тези патрони, дали ще успея, нямам представа. Или всъщност дайте ще вземе и... Ще вземем и една помпа. Не, не, в смисъл тези са предостатъчно. Това между другото ще бъде много рисковано, сигурно ще умра няколко пъти. Това растение ще е малко в случая. Взимаме това. Записвам се. И скачаме горе на втория етаж, за да го... Не, не, то трябваше да взема и помпата. Всъщност, тъй като тук има и хънтери на втория етаж, аз финтиране няма как да стане. Дайте все пак ще пробвам, да. И без това се записах близко. Уу, топа е на много незгодно место тук. И тук трябва да има още един, ми се струва.
А, няма, идеално. Това пък защо съм го взел мастилото. Тук се използва запалката, която взехме по-рано. Ако запалим камината, ще намерим картата на имението, картата на вторият етаж. Така, тук за да ни излезне от тази камина Йона или голямата змия, просто штракаме, за да разгледаме това пиано. Сериозно съм ви. Може още малко да издържи. Още малко. Стигна точно. Така, той бързо се предаде тук. Сега ще ви покажа, че вратата с кода, която се чудих доста как се отваря, всъщност точно от тук трябва да го направим. Така, искаш да се спуснеш долу, да. Само дано в тази версия, тъй като ето всъщност с него няма как да го направим. Трябва да си минем точно от тук, което е няма да казвам лошо вече, направо дайте да продължаваме. По принцип играта с Джил, тъй като трето видео едва ли ще направя. Слизаме, изчакваме, след като Бари каже да спусне въжето. Каза да го изчакаме, просто го чакаме около 5 минути и той идва и пуска ново въже и така ще направим най-добрия алтернативен вариант за превъртане на играта. Така се очаквах, тук ще мина по друга. Тук просто сега трябва да идем и да спасиме Ребека. Така. Какво ще правим сега? Това ще го измислим. Добре, това ще го измислим, не... О, лошо. Аз за какво влезнах тук? Айде, айде. Пробваме пак. Този вариант явно не е много удачен. Така, сега ще действаме по старата много функционална стратегия. Бягай бързо, не се обръщай назад и гледай да не те усети никой. Така, това е малко по-доброто решение в случая. Какво беше това да видиш зомби? Виждате, този път доста по-добре се справих с змията. Даже взех един магнум, тъй като се сещам, че сега трябва да защитим Ребека и там има един, не се знае на колко патрона ще бъдем, докато стигнем до него. До нея. Да видим. Отключваме вратата. Към тук отново е супер зомбито, за което ви говорих. Миналия път точно тази реклама прекъсна. Малък ключ, нямаме никакво място в момента. Лоша работа за този малък ключ. Да се върнем някой път.
Така тук, откъде да мина всъщност? Но ще трябва да мина от тук. Дайте да го видим сега колко ще издържи. Ето този път тръгна рекламата. Това е на някакви витамини сигурно. 1, 2, 3. Около 4. И имал съм случай да фъргам по 10 патрона с него. Той ще не е умрял, да е. Така, с магнума би трябвало да умре веднага. Види как се прецаках тук. За един грешен патрон. Ето виждате, с магнум и не умира. Отново. Така, до тук беше. Да, тази врата, да ви кажа, има три много зле настроени хънтера. Отново. Отключваме я и излизаме на място, където виждаме първото зомби в Resident Evil. Място, където Ребека изсвири лунната соната точно. А, тук е с пайци. Много, много по-добре. Значи тук са хънтерите. Те просто са из цялата къща, да е. Ето сега един ще скочи точно пред нас и взимаме този пистолет. И му се изнизваме. Така като играем с Джо на това ниво на трудност, трябва много внимателно да си следите здравето. Крис е малко по-издържив. По-издържа на бой тук. При Джо, ако е на жълто файн, и скочи хънтър директно и реже главата. Така, нека да видим сега какво става с Ребека тук. Ето тази реклама ви казах. Последния път нямах патрони, той си е убит от хънтър. Ребека! Един. Айде, айде. Да. Това не беше много умно от моя страна. Нищо, Саша го. До тук е. Ребека. Крис. Радвам се, че си още жив. Съжалявам, че се притесняваш от мен. Ние сме в много голяма опасност. Трябва да се организираме и да потърсим другите. И веднага да се разкараме от тук. Разбираш? Да, сър. Добре. Аз ще пръв. Ти тръгни, когато си готова. Готова ли? Да, да, мога. Добре, успех. Да, успех, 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 па си беги сама накрая, демек. Направо е. Да, сър, да. Ще се постарам много добре. Така. Тук предлагам пак да вземем това нещо и се запътваме към третата стая, която можем да отключим с този ключ, която е много, много близко до нас. Само че тук става наистина много напечено. Ето, просто трябва да намерим от някъде и мастило. Затова аз ще се запиша. И с вас ще се видим в следващият клип.